Хуан е много странен напоследък. Мен па много макет. Заради Хуан станах алкохолик. Заради Хуан качих 5 кг. Хуан каза, че ще ме закара да мола. Май ме харесва. Той те объркал за мен. Оня ден му вика да пие и аз нямаше щях да откажа, ама Хуан вика, аз ще закарам. Хуан никога не ме е оставил да ходя никъде пеша. Не, нямам никакви задни мисли. А на правилното место ли гледам? Просто съм страхотен човек и обожавам да возя приятелите. Според мен се е случило някакво събитие, което тотално е преобърнало начина на живота. Може да е болен. В днешно време горивото е доста скъпо, но аз съм добър човек. Хуан, ти да не би да имаш карта за отстъпка? Не, глупости, я как да ще имам връча. карта за... Не! Карта на петрол. Колко? Не е много. Колко? 12 стотинки на литър. 12 стотинки! 12 стотинки! Няма нужда да постъпваш като Хуан. По-добре сподели с приятели, че ClaimHelp ти дава напълно безплатно карта за отстъпка на гориво петрол. Отстъпки до 12 стотинки на литър. Заяви своята на гориво.claimhelp.eu.